Здравейте, приятели, абонати на моя канал. И ако не си от тези абонати и си попаднал случайно на това клипче, ако ви хареса съдържанието, което правя, моля да се абонирате и с лайкче да ми помогнете да се развие канала. Правя това видео, искам да ви представя една нова машинка. Това е комбинирана 3 в 1 машинка за кафе на батерия. С нея мога да си правиш кафе почти навсякъде. Говорим за къмпинг, за риболов, за разходка из природата. По спецификация го дава тази машинка да прави до 5 кафета с една батерия. Да се надяваме, че ще върши работа. Сега ще направя една демонстрация пред вас. Това е чашка. От тук се развива. Може да работи с мляно кафе, с два вида капсули. Като аз имам от тези, ми правя реклама, много густо. И тази е някаква друга марка от малки капсули, големи капсули. И де факто може да се прави с мляно кафе. Това е общо взето за машинката. Това е поставка, която се разгъва, компактна, удобна. Ето така се разгъва. Така. И така застава машината върху нея. Така. Тук отгоре се отваря. Слага се вода. Тук вътре. Макс 60 мл. Да сложим водичка. Много е компактна, ако върши работа, ще е супер. Прочих се, грабна мелкото. За това хоби, което практикувам, изглежда супер. Ще ползвам тази голямата капсула, слага се така и ще се завива отдолу. Това ни трябва за в момента. Капсулката, другата се слага тук така, пак слага вътре. Слагаме настойката, слагаме чашката и пише да натиснем 2 пъти бързо и машинката тръгва. Пише, че до 3-4 минути кафенцето е готово, а аз ще се включа като почне. Ето ми е мен. Машинката загря за около 3 минути и половина. Забравя да кажа, че се слага студена вода. Тя се загрява водата до 90 градуса и ето почва да тече топло кафенце. Супер! Така че за любителите на кафе, пускаш се, зареждаш се, докато си направиш тоалет сутрин и кафенцето за 4 минути горе-долу е готово. Сега сама ще се изключи и да видим, да кусаме кафенцето. Ето, готово е. Да погледнем кафенцето. А так мирише как ухае. Я да куса. Малко пари. Супер.
като на кафемашините. И това е машинката, китайско производство е, не е някаква марка, но супер. Кафенцето с едно хубаво сандвиче и благодаря много за гледането. Ако ви е харесал клипа, моля по едно лайкче. Чао и до нови срещи!